Добър ден! Към днешна дата 7 потвърдени случая с коронавирусна инфекция. От тях 4 лежащо болни в УМБАЛ Бургас, инфекциозно отделение. Доктор Пъздеров ще веде подробна информация за ситуацията. Благодаря. Вчера имаме потвърден 7 случай. Това е мъж на 37 години. Общият брой на доказаните с коронавирусна инфекция в Бургаска област са 7. 4 от тях се лекуват в болница. Под домашна карантина са 1659 за областта. По отношение на хирургично отделение на Бургас Мед, на 14-я ден след последния контакт с колегата, който беше доказан, че е позитивен за коронавирус, бяха извършени 2 последователни проби на всички и пациенти, и на работещи в отделението през 72 часа. Вчера бяха потвърдени отрицателните проби на всички и днес всъщност е свалена карантината на хирургично отделение към Бургас Мед. И го казвам, че само хирургично отделение е било под карантина, защото някъде в медиите се появи, че цялата болница е била под карантина. 24 часа ще бъде извършена крайна дезинфекция и след 24 часа това отделение ще отвори. Във връзка с тези 45 наши сънародници, които пристигнаха вчера с самолет от Англия и на които ние поехме ангажимент и ще направим проби за носителство на коронавирус. Те ще бъдат извършени в рамките на до 3 дена, тъй като това изисква не само човешки ресурс, изисква лабораторен и диагностичен ресурс. Още повече, че когато минава времето, а те нямат клиника, ние ще бъдем по-близо до сигурната диагноза. В смисъл, че е необходимо време от контакта до проявата, както на клиничните изяви, така и на реален тест. Знаете, че карантината в дом майки и дете е до края на седмицата. Благодаря ви. Въпроси? Може ли повече конкретика за тестовете? Имате ли кажете къде ще могат да се правят? Да, сутринта отделихме много време за това, много нови заявки сме направили, но доцент Велинов ще обясня в детайли. Така, относно тестовете, в момента в генетичната лаборатория разполагаме с ограничен набор от генетични тестове за изследване. Това е проблем, който не е само за Бургас, той е за цяла България, той е за цяла Европа. Огромен натиск има от страна на всичките страни за такива тестове и именно за това ние също изпитваме недостиг от тези тестове. Когато говоря за генетичните тестове, защото те са единствените, които са референтни за доказване на заболяване с коронавирусна инфекция. За момента, пак повтарям, тези тестове, които са налични в генетичната лаборатория, с тях се изследват само съмнителни с клиника пациенти, насочени от лекар за такова изследване, които са минали и през РЗИ като регистрация. За вчерашния ден през лабораторията са направени 44 такива изследвания. Допълнителните тестове, антигенните, които са част от бързите тестове, също са на разположение, но и те са в ограничени количества. Във всеки един момент, когато имаме достатъчно наброй такива тестове, ние ще ги пуснем и за свободен достъп да си направят гражданите тези изследвания. Защото за нас също е много важно да знаем каква е обстановката в Бургас, колко хора са носители, колко са заразени. Това е от изключително важно, за да може да направим една епидемиологична картина на състоянието в Бургас. Но проблема, пак го повтарям, той е
в доставката, в ежедневен контакт сме с фирмите дистрибуторки на тези тестове и ежедневно партидите, които се освобождават и тези, които сме ги заявили, са многократно по-малко от това, което сме предвидили като тестове за диагностика. Въпрос към вас, доцент Людин. Колко са лаборантите и микробиоловодци, които работят в лабораторията и правят тестове и за колко време може да се обучат други специалисти, които да ви помагат? В момента има два екипа, които работят в генетичната лаборатория, тъй като има апаратурно обзавеждане за тези два екипа. Напълно са достатъчни екипите, които обслужват тези апарати, тъй като са привлечени хора, които обучен персонал от Варна, за да може да се попълнат тези два екипа. В УМБАЛ Бургас също работи един екип, който е за бързите тестове и там имаме такъв екип. Като капацитет в момента могат да се правят до 90 изследвания генетични на денонощие в генетичната лаборатория. За колко време може да се обучат? За години. Това са високо специализирани, високо квалифицирани специалисти. Медицинското обучение е 6 години, специалността микробиология се взима за 4 години, така че за години могат да се обучат тези специалисти. Това, което вчера споменахме и което е идеята, заедно с Община Бургас, да се организират курсове, се има предвид именно на заостряне вниманието към тези специалности. Инфекциозни заболявания, микробиология, вирусология, генетика. За да може към факултета по медицина да се организират такива курсове, да има следдипломно обучение, да има успоредно с обучението по медицина и такива часове, които да могат да привлекат младите хора да се обучават в тази област. Това беше идеята на вчерашното ми изказване. Други въпроси? В здравните заведения, ясно ли е в кои здравни заведения ще бъдат обособени отделения за пациенти с коронавирус? Доктор Пъздеров, сега ще обясня още веднъж. Втория рубеж. На няколко пъти се коментираше това в щаба, включително и с управителите на всички здравни заведения. Неясно сме, а планът ще бъде изготвен в края на седмицата, както ви обещах. Става въпрос за всички лечебни заведения, които са ангажирани с проблема лечение на коронавирусна инфекция на територията на Бургаска област. Искам да ви кажа, че вчера това, което постигнахме като схема, като част от първия рубеж, е всички общински болници, които се ангажираха. Ангажираха се и общините по места. Имаме около 140 легова база само извън Бургас, която е готова да поеми леките и средните случаи с коронавирусна инфекция. Имаме инфекционисти и имаме пулмолози. В момента просто се донаписват и донагаждат смисъл как ще бъде ешелонирането на пациента, къде той ще бъде консултиран, къде ще бъде верифициран, смисъл кой ще каже да му се вземе проба или не, дали е суспектен, дали да постъпи болница или да се лекува вкъщи. Но всичко това го правим с цел, за да отбремним големите болници, които вече ще бъдат включени на този етап, не само на първи етап, но и на втори и трети етап, където вече ще имаме болни, които ще се нуждаят от дихателна реанимация. Там вече наистина изискванията са за тези болници, които и сега разполагат, знаете, че имаме 67 легла за интензивно лечение, имаме екипи към тях, имаме изисквания и сега към тях, но така или иначе схемата, която ви интересува, разполагаме с достатъчно легова база и можем да посрещнем по предварителни наши си сметки, ако най-лошото се случи, дали ние можем да отговорим като лечебна мрежа. Мисля, че да, ако това ви интересува. Да. Не знам дали е общински съветник.
Всъщност това, работата на човека няма никакво отношение към диагностиката и към лечението, освен ако не е професионално заболяване. Тоест, от медиите научавам какъв е той, не знам. Не мога да потвърдя, не мога да отхвърля. Не знам. И за тези 45 души, които наши сънародници кацнаха, да, Общински съвет и лично кмета поя ангажимент да бъдат тествани не само за друго, защото имаше напрежение и за тяхно спокойствие, и за тяхните съседи най-вече. Но имайте предвид, че никога не сме казали, че ще направим втора проба и след втората проба, ако е отрицателна, за тях няма да важи карантината. Карантината важи 14 дена за всички, които идват отстрани, вече от всички страни от Европа, както и за всички контактни. Защото ако първите са съмнително контактни, вторите контактните са сигурно контактни и за тях важи 14-дневната карантина. А за тези, които са болни с коронавирусна инфекция, за тях срока е 21 дена. И на 21 и 22 ден се правят през 24 часа две проби и ако покаже, че организма се е очистил, чак тогава го броим и го докладваме като излекуван и тогава отпада от нашите списъци. Благодаря ви. Още веднъж да го повторим, понеже имаше много въпроси на горещите телефони. В случай, че някой от лицата, които са под карантина, си направи тест и теста даде отрицателен резултат, направи си втори тест и вторият тест даде отрицателен резултат, 14-дневната карантина не се отменя, той се проверява, в случай, че наруши карантината, подлежи на новата промяна в закона. Да. Нека всички. Моля? Контактните лица на последния пациент, колко са и какво е в състояние? Контактните лица от първи ред, които издириха вчера, служители на РЗИ, епидемиолозите, са 4 души, издирени са и те са сложени под карантина. Така. И понеже вече започваме да се задъхваме и с средствата, знаете, че Община Бургас е основният платец на всички разходи, които се правят ежедневно. Нека още веднъж да обявя фирмите, които до този момент и физически лица са ни помогнали със своят дарителски жест. Мастер Хаус Бургас 50 000 лева, Дева Брод Бургас 50 000 лева, фирма Верно, маски, Държавна опера Бургас, маски, фирмите Болеро, Метро, Перла, Гочев и Пластик с еднократни опаковки за всички възрастни хора по отношение на патронажа. Фирма БМФ с 1000 броя маски, фирма Нова Трейд с хранителни пакети, фирма iBrokers с маски за многократно употреба, фирма Йоги с хранителни пакети, които осигуряваме към възрастните хора, фирма Ribex Trading по същия начин хранителни продукти. Всички детски градини на територията на общината са си дарили своите хранителни продукти, разбираемо защо. Български Червен кръст, хранителни пакети 20 броя, Бургас хляб, всеки ден ни осигуряват 500 броя хляб, фирма Милена, фирма Дария, по същия начин, фирма Линекс маски, фирма Нилсен чистота защитни костюми, ета Иван Кузманов 29 000 лева, Ротари Бургас маски, Бултекс 1082 лева, фирма Олим предпазна екипировка 3979 лева. Сега искам да дам думата и на доктор Мирашчийски, защото голяма част от днешното заседание се проведе във връзка с нуждите на УМБАЛ Бургас и темповете на закупуване на апаратура, темповете на закупуване на защитни предпазни маски. Докторе, обяснете. Включително и от днес бургаска фирма започва да произвежда защитни шлемове. Първо за състоянието на пациентите, както всеки ден ви изнасям информация. Тримата пациенти, които до този момент бяха диагностицирани с коронавирусно заболяване, вече са в много добро състояние. Просто изчакваме лабораторните изследвания, както ви казах до сега, да влязат и те съвсем в норма, за да могат да им бъдат взети тези проби за отрицателни, проби за тестове, които да докажат дали са отрицателни. Новият пациент, който е постъпил вчера, той е постъпил в състояние с пневмония и много висока температура. Към днеска сутринта вече температурата беше овладяна. Пневмонията от днешната снимка вече е в резорбция, което означава, че терапията при него също е много добре
организирана и ориентирана. И се надяваме, че при него също нещата ще се доведат до много добър край. Що се отнася до възможностите ни, вече имаме едно дарение от община Бургас, благодарение на дарителите, които са били. Така че утре получаваме един апарат за автохемотрансфузия. Пак в предните пресконференции аз ви обясних точно какво ще ни помогне апарата за кръвоприливане, за което много благодаря и съм много задължен. Днеска ни показаха тези шлемови, които община Бургас ще ни ги дари, благодарение на бургаски производители, които ще са много полезни за колегите, които работят на предния фронт. Очакваме също община Бургас да ни дари и лични предпазни средства днеска. Но обсъдихме сутринта на щаба, на нас са ни нужни апаратура. По тая причина искам се обърна към дарителите от община Бургас и бургаската общественост и най-вече към тези, които са, как да го нарека, едрия капитал в Бургас, ако могат да помогнат. Днеска обсъдихме, на нас не трябва един мобилен рентгенов апарат, който да бъде стациониран в инфекциозно отделение. Защото се получи затруднения с изследванията на и всъщност снимките на тези пациенти. Защо? Защото основно пациентите, които се настаняват при нас, това са в средно тежко и тежко състояние, а съответно всички те са с пневмонии, а тези пневмонии трябва да бъдат проследени. А начинът на проследяване е единствено рентгеновата снимка. Ние за сега се справим и имаме мобилен такъв апарат, но тъй като той ни е единствен и го движим между спешно отделение, инфекциозно отделение, излиза навънка, вчера беше на дъжда, за да може да бъде принесен и рискуваме да останем без него. Заради това ни е много нужен такъв апарат и днес го обсъдихме на щаба и се взе решение да може да бъде закупен, но се надявам на дарение. Надявам се на дарение. Също така, моят призив е и продължавам да се обръщам към хората от област Бургас, не само от община Бургас, за дарение, защото не трябват, знаете как е, пика все още не е дошъл, а ако дойде пика, ние трябва да сме подготвени на това заболяване, ако дойде пика, така че не трябват мобилни и стационарни респиратори, или така наречените вентилатори, които се използват за обдишване, за изкуствено дишане. Те не трябват, за да се дооборудваме, защото към момента Бургаската болница притежава 15 такива стационарни, но не мислете, че те не са заети от други пациенти. Какво имам в предвид? Пациенти, които са оперирани след операция в тежко състояние, те продължават да бъдат на командно-надишени. Пациенти, които са дошли с някакви тежки инсулти, те са на командно-надишени. Пациенти, които изведнъж изпадат в дадено състояние в резултат на катастрофи или нещо друго, те също са на командно-надишени. Мога да ви кажа, че към днеска сутринта ние имаме 3 свободни апарата. Само от тези 15. Другите 12 са заети. Но тъй като ние сме предвидили територия в резултат на заповедта на министъра и съответно на РЗИ, която беше спусната към нас, ние сме предвидили територия за допълнително разкриване на реанимационни легла, които вече са разкрити. Прекарано е на тях кислород, въздух, всичко, което не е нужно да включим един апарат, просто не трябва апаратите. Така че призив към бургаската общественост, ако могат да помогнат. Има разкрита вече и дарителска сметка на УМБАЛ Бургас и по тая причина искам да се обърна към гражданите на областта. Парите, които са за дарение за закупуване на медицинска техника и апаратура, молбата ми е да бъдат превеждани на сметката на дарителската сметка на щаба, която е обявена от община Бургас, а вече по-малките суми, които могат да си позволят, да бъдат на дарителската сметка на УМБАЛ Бургас, защото те основно ще се използват за лични предпазни средства за екипите, които ще работят и за дезинфектанти. Колко средства са ви необходими за закупуването на един мобилен рентгенов апарат? Значи веднага ви отговарям. Един мобилен рентгенов апарат според качеството му и оптималния вариант, говорим за оптимален, не говорим за някакъв супер скъп фирмен, но и не говорим за тези, които са нисък клас, защото все пак не трябва да разчитаме на него, а не през 5 минути да се развали или да не дава достатъчно добър контраст. 73 хиляди лева. Но не трябва, да, между 70 и 90 хиляди лева варират такива апарати. Други въпроси?
Има още един въпрос. Каква е готовността на болниците да мобилизират пенсионирани лекари и медицински сестри при необходимост? Ако не стигат основа. Това вече за четвърти път го коментираме в щаба. Оказва се, че почти няма такива пенсионирани лекари, които можем да ползваме, доктор Пъздеров. Всъщност, то звучи много странно пенсиониран лекар, защото наистина лекарите работят докато могат и докато могат да помагат на хората. И го правят. Тези, които нямат възможност вече и са на пределна възраст, всъщност само те не са ангажирани било в спешни състави на болници или на извънболничната помощ, медицата и ДКЦ-та. Но пак ви казвам, ние имаме и кадровия ресурс, и ние сме създали организация и мисля, че в крайна седмица ще имаме и визуализация на това, което сме създали като план, за да може да посрещнем това предизвикателство. Може ли към комисар Сотиров един малко по-различен въпрос за снощния случай в Царево? Какво е констатирано? Има ли съставени актове на хората, които се струпали офиса на фирмата за бързи кредити? По отношение на снощния случай има образувана проверка. Три са лицата, които са установени и задържани в ромската махала. Приведени са в районното управление и към момента се работи по случая. Нямаме грубо нарушаване на обществен ред, поне това не е констатирано. Снети са необходимите сведения по проверката, обяснения. Като цялото това нещо ще бъде докладвано на районна прокуратура Бургас. Издирени ли са лицата, които те твърдят, че са нанесли побои или са провокирали? Точно това, което казах. Три са лицата, които са влезли в ромската махала. При оттеглянето са установени и задържани от полицейските служители. Допълнение към мерките, които продължаваме да изпълняваме, което е важно, активно продължаваме проверките по адреси към лицата, поставени под карантина. Имаме специално обособени групи на цялата територия, както на град Бургас, така и на областта. Като до момента хубаво е да се отбележи, че вече имаме образувани 7 разследвания или 7 досъдебни производства, където евентуално ще се търси наказателна отговорност на лицата, които са в нарушение. Във вчерашния ден отново имаме при проверките установени 4 случая на неспазена карантина на територията на Бургас и 3 на територията на други общини. Други въпроси? Има и въпрос, който касае градските автобуси, градския транспорт. Тази страна има отструпване на хора в един от автобусите, които ще се бе. Това предвижда ли сгъстяване на графика на автобуси? Да, сутринта ме информираха. Вече съм се разпоредил на ръководство на Бургасбус да осигури съчлени автобуси в тези зони и още един допълнително, така че надявам се утре това допълнително струпване да не се повтори. И още един въпрос към вас, господин Николов. Ще издържи ли общинския бюджет всички тези дейности, свързани с противодействие на коронавируса? Никой не може да каже до кога ще продължи тази ситуация, за да може да отговорим до къде ще издържи общинския бюджет, но илюстративно ще ви обясня, ако в нормални дни получавахме ежедневно постъпление, в момента ги получаваме с около 70% по-малко от стандартната ритмичност, което значи, че за много кратък период ние започваме да трупаме вътрешен дефицит. А знаете, че повече от 290 различни потребители ползват средствата от община Бургас, така че отговорността не е много голяма. Затова и на два пъти коментирахме, че ще бъдем много благодарни от такива дарителски кампании и акции на хора от бизнеса и може и физически лица. Това ще ни помогне за тези извънредни разходи, които правим ежедневно. Използвам случая да благодаря на всички колеги, които са ангажирани в сферата на образованието. 1950 учители в момента работят дистанционно с много добри резултати. 30 детски градини работят дистанционно. В една от бургаските телевизии два пъти дневно се пускат дистанционни уроци за децата в детските градини. И
цялата тази взаимовръзка ученик, преподавател и родител в момента работи изключително ефективно. Разбира се, в рамките на тази извънредна ситуация. Още един въпрос. Имате ли данни на телефон 112, дали има увеличение на сигналите, свързани с коронавируса? Има намаление, но комисар Сотиров ще обясни по-подробно. Тъй като сигналите постъпват до 112 при нас, имаме драстично намаление на сигналите. Ако в самото начало имахме около 80 до 100 сигнала, драстично намаля, като за последното денонощие имаме 15 такива. Последен въпрос може би към комисар Сотиров. Забраната важи ли за продажбата на ситни ябки, сладки, кафе и така нататък в Скъмбежан? Тук господин Пъздеров, аз също мога да отговоря, но господин Пъздеров нека да отговоря. Не, не важи. Това ли? Благодаря.